И така кандидатът на ГЕРБ за президент Сецка е тук. Здравейте, госпожа Здравейте, добра вечер. Може ли да обърнете играта във ваша полза? Категорично. Как? По начина по който сме изградили нашата стратегия за тази кампания, до първия тур аз трябваше да се срещна с възможно най-широк български граждани брой, което вече съм направила. Освен това, аз вярвам, че популизма ще отрезви това, което се чу по време на първия тур от останали кандидати, много малко истина имаше в него, а по-скоро послания, които галят сетивата и са приятни за възприемане. Аз водих една кампания на истината, откровенно с българските граждани, обяснявайки какви са правомощията на президента, къде той може да бъде активен и вярвам, че в оставащите дни до втория тур, след първото сражение, окончателната битка ще бъде в моя полза. Защо тогава изгубихте София, големите градове, родния ви плевен, младите активни хора? Вече отговорих на част от въпроса ви. Срещу мен а, имаше немалко кандидати които а, приеха да играят в това състезание. За мен беше състезание до първия тур. Сега вече аз съм на битка, защото те пожелаха от мен да вляза в битката. С а, популистски послания, които са много далече от а, реалността. А, не само нистини се изричаха в тази кампания, откровенни лъжи. На следващо място се водеше една нетолерантна кампания, в каквато аз отказах да влезна, защото подобно поведение може да има само кандидат за президент, който знае, че никога няма да му се наложи да бъде обединител на гражданите на България, да олицетворява единството на, на нацията, да взима важните политически решения, които са присъщи на президентската институция. Именно с а, политическа дълновидност и държавническо отношение а, аз съм говорила само истината в тази кампания. А на въпроса защо част от активните граждани а, не гласуваха, за да се получи този резултат, бързам веднага да отправя един призив. Нека младите хора, нека активните граждани да не разчитат на последните часове от, гласът, от деня за гласуване, както се случи тази неделя. Аз се прибирах късно след от а, Плевен. Магистрала Хемос а, беше а, задръстена с автомобили, час и половина на входа. Това са съвсем млади активни хора, които са почивали в, а, през уикенда. А, вероятно голяма част от тях не са успели да гласуват. Затова моя призив към тях е нека първо да изпълним гражданския дълг, да гласуваме, а след това а, да изчакаме спокойно резултат. И още нещо. Толкова много манипулации. Вие самата знаете, че в кампанията се твърдеше как изборите ще бъдат манипулирани, да, няма да бъдат организирани, страфирали. едва ли не, че ще става дума за подмяна на цели секционни протоколи, бюлетини. Има нарушения, така, така, така или иначе, в момента. Да, в рамките на нормата, се... винаги когато а, има сложни избори, а тук те се съчетаха и с референдум, а, има и подобни грешки. Но за цялостна манипулация, така както се твърдеше в изборите, Ден. Мисля, че няма основания, ако имаше до сега да са развили тази опорна точка. И още нещо. Злоупотребяваше се с въведеното задължително гласуване по изборния кодекс. На граждани беше обяснявано едва ли не как те ще бъдат глобявани по 50 лева. Това са ми го доверявали лично възрастни граждани, как ще им бъдат спрени пенсиите с подобен род неистини и манипулации. Всъщност приключи първия тур от кандидат-президентската надпревара. Направи ми впечатление обаче нещо в думите ви, че вие търсите обяснението извън вас, вашата кампания и ам, тактиката, която сте имала, като обяснение за втория ви резултат. Няма ли повод. И да се обърнете, да направите ревизия на собствените си действия, на собствената политика, която сте водили до сега. Няма ли някой, който да кажете, да, той сбърка в нашата кампания? Къде а, сбъркахме ни. Защо търсите време, обяснението извън на вас? В на кампанията членове на щаба са ми заявявали че а, едва ли не аз трябва да отговоря на нападките, които се сипеха срещу мен. А, всички бяха срещу мен личностни нападки на ръба на добрия тон, даже много често отвън бариерата. Това, сега ми казвате, аз отказах, че вие сте сбъркали с добрия си тон. Ако ви попитам кой, отказах, кой къде сбърка във вашата отказах, кампания, към, какво ще кажете? Отказах да влезна в тази риторика. Отказах да влезна в тази компроматна война. За нито един от кандидатите аз не съм казала а, язвит Добителна дума няма да го направя и в а, а, времето между двата тура на изборите. Тоест няма да за за кампанията такава, каквато вие към момента? За мен кампанията за първия тур е вече факт, тя е история. В момента съм концентрирала в оставащите дни до балотажа в неделя на 13 юли. Сега, госпожа Бочварова днес каза нещо, което е, че всъщност това е вот политиката на ГЕРБ. Съгласна е ли това, е е. това е право на госпожа Бачварова да го заяви. Моето мнение е по-различно. Какво е вашето мнение? Първо подценихме, може би нещата изглеждаха едва ли не предрешени специално за, за първия тур пак казвам, много от активните граждани, които са нашата естествена основа на ГЕРБ, като а, принадлежащи към Център дясното политическо... Пред решение, това, че се създаде очакване, че още дори името не тур, ...че втория тур ще бъде решаваш, знаеше се от анализите на Имаше и, и друг тип предрешаване. Че, а, още преди да разберем бъде... вашето име, имаше изследвания, които сочиха, че кандидатът на ГЕРБ, който и да е той, ще бъде победител. Може би пък очакванията са били Знаеш зададени. Си, че е, че състезанието, битката ще протече в два тура. И много от гражданите, аз съм убедена, познавам такива, в това число и мои приятели, които казаха, ние ще отидем на втория тур, пътували са в съботата и неделята, така че сега е решаващото състезание, сега е решаващата битка на 13 ноември и за това аз очаквам всички активни граждани на България, младите хора най-вече, да упражнат своето право. Защо? Защото за първия тур имаше различни възможности. Но след обявения резултат от първия тур, хипотезите са две. Вече за мен не е толкова важно как този избор само като кандидат президентски вота, в каква България искаме всички да живеем след вота в неделя на 13 ноември. Защото позиционирането на кандидатските двойки и силите, които стоят за тях, са много ясно дефинирани в посока на това. Искаме ли да бъдем в Европа? искаме ли да сме свободни граждани, да имаме свобода на движение, Гимнала, на работа. Генерал да ли, че не искаме да сме в Европа? А, той иска да преразглежда отношения с, с съюзи, в които а, е избор на, на поколение български граждани преди нас. Самото преразглеждане означава, че има съмнение по отношение на това, как в момента ние сме ситуирани. Негови са думите еврофилия, не значи и русофобия. А, от това, което днес чета в... А, руската преса и руските сайтове и едва ли не ликуването, че а, именно кандидата на социалистите а, е водещ на първия тур, за мен означава само едно, а, че те припод... привиждат в негово лице човек, който би могъл да ориентира външната политика на България и в сферата на отбраната, в интерес не на съюзите, в които ние членуваме в момента. Така че изборът е много важен. А, както и заявих и в самата кампания, това е въпрос на ценностен избор. Искаме ли отново... Но той е натовски генерал. Искаме ли отново... Не е ли така с образование в Америка? По, с какво той е противоречи на тези ценности, по, по за които вие говорите? им, ще ги познаете. Един натовски генерал. Не би могъл да се противопостави на решение, взето на върха на НАТО в Уелс 2014 година. Общо решение за създаване на а, съвместна а, защита на въздушното пространство нещо, което ние изпълнихме с закон в 43-тото Народно събрание, а след като бяха приети и. А, промените отново в нормативните актове за модернизиране на военно-въздушните и военноморските морските сили, всичкото това е в изпълнение на решение, на които натовските генерали би трябвало, според мен не, а така е редно по устав, да изпълняват. Да се противопоставиш на решение взето в УЕЛС на върха на НАТО, за вас това какво означава? Това натовски генерали или се привиждат някакви други интереси. И по-важното е, кой стои за теб? Кой Когато... стои зад него? Вие не знаете ли кой стои зад него? Не за знам. Вие ми кажете, кой стои зад него, според а вас? Инициативен комитет, подкрепен от кого? От БСП. БСП. И още от нощта на ВОТА, ДПС. А спомняте ли си, пък при... е доста. вие, вие спомняте ли вие си пък, в нощта, спомняте къде... ли си, когато номинираха вице-президента, е вице когато номинираха госпожа Йотова, а, какво направи тя като обращение към него? Госпожа Цачева, вие е също е получил... имате гласове на а, българските и Да, защото е аз, аз дост е зад да вас. завърша мисълта си, тогава, когато издигнаха госпожа Йотова за вице-президент, Спомняте си нейното обращение към вече номинирания, издигнат за президент господин Радев, как той трябва да се съобразява с волята на хората, които стоят зад него, а това е БСП. Спомняте си този момент на. Да, но на си спомням и думите на Бойко Борисов в нощта на първия тур, който каза, че той е много доволен от резултата, защото всъщност като политическа партия ГРП е първа, а това е инициативен комитет. А не е ли така? Не, не, така е. Просто в някакъв момент ми се струва, че интерпретациите са в зависимост от гледната точка. Не, това Въпросът е, това е, ми е друг, запазена обаче, марка на, залагате на, на нашите на, опоненти. Залагате на мобилизация антирадев ли в момента? Залагам на същата риторика и мобилизация, която съм показала и до момента. Търси подкреп от активните граждани на България. Естествено, най-нормалното е да се обърна към нашите коалиционни партньори, към гражданите, чието партии са в които припознават Търсите или пък подкрепа, членуват. Я намерихте при реформаторите, да, защото, лидерите защото там. още в, ли? нощта, в нощта, на, на ВОТА те протегнаха ръка, която аз поех във вчерашния ден. Но гражданския съвет днес излезе с декларация, която призовава гласувайте антирадев. Никъде там не видяхме вашето име, гласувайте за Цачева. Много добре съм запозната с тази декларация. Благодаря на колегите от гражданския съвет в реформаторския блок. Те са активни граждани на България. В конкретната ситуация аз не се съмнявам техния призив в тази декларация, в каква посока е насочена. А, може би така са преценили, че за техните избиратели е по-мобилизиращо за техните граждани а, да призоват по този начин, както са използвали лексиката, но това е а, призив в моя подкрепа, защото не мога да допусна нито за момент, че това означава да призуват своите симпатизанти да употребат бялото квадрат, че не гласувам, не гласувам за, никого. за никого. Каква е цената, госпожа Цачева, която сте готова да платите и може би сте платила за подкрепа за вас? Например, какво обещахте на реформаторите? Uh, обещания не мога да давам различни от онова, което като правомощие президентската институция има и онова, което са мои uh, и знам, че идеологически... система. Разбира се, ще се изкажа, ще си съвърша мисълта. Онова, което е в синхрон с моите убеждения, с моята ценностна система, с идеалите такива, каквито аз изповядвам като съзнателен човек и основно от 2009 година като част от а, участник, активен участник в политическия а, живот на страната. Онова, което а, на мен ми дава предимство пред а, кандидатурата на господин Радев е това, че аз съм юрист, това, че аз познавам конституционния порядък в страната, това, че аз знам, че обществото ни има нужда от справедливост. Защото самата аз, като участник в три парламента, да. на които два от тях, 41 и 42, имам честа да бъда председател, съм била инициатор на законодателни инициативи в това Народно събрание, два внесени законопроекта за изменение на Конституцията в частта за съдебната власт. Да, първия законопроект, който беше по-радикален, който изготвяхме съвместно с министър Христо Иванов, тогава не успя да получи конституционно мнозинство. Пред мен лично стоеше альтернативата. Проваляме изцяло и не провеждаме никаква конституционна реформа или леко в страни отпаднаха за мен. Не толкова важни неща на фона на другите големи постижения, които има и които днес са факт.